Законът за контрол на наркотичните вещества беше прият на първо четене в парламентарната комисия по земеделието, храните и горите. Земеделското министерство ще внесе нотификация в Европейската комисия след изготвяне на доклад и след второ четене на проекто закона в комисия. С мнозинство по време на заседание на парламентарната комисия по земеделие беше прието изменението в закона за контрол върху наркотичните вещества, внесен от депутата от Демократична България Владислав Панев и свързан с обработката на индустриалния коноп. От сега нататък нашето предложение е и преработката на индустриален коноп да се легализира, тъй като това в момента води до сегашната уредба, води до изтичане на изключително много национален капитал от страната. Познаваме случаи на фирми, които отглеждат коноп в България, след това го преработват в чужбина, внасят изделията обратно в България, губи се според мен, по мои сметки, стотици милиони вътрешен продукт и добавена стойност. Индустриалният канабис не е наркотично растение, защото съдържа под 0,2 тетрахидроканабинол и Европейската комисия одобрява отглеждането и преработката му. Радвам се, че толкова много партии успяха да се обединят около тази идея, тъй като има представители на медиите, държа да кажа, ние не легализираме марихуаната, защото не се прави понякога разлика от журналистическа гледна точка. Ние разрешаваме преработката на коноп, който така или иначе вече се отглежда в България.